Ето тук в тази част на Европа сутрин поглеждаме вече към политиката. За тази цяло в студиото са Иван Джов, експерт по политически комуникации, Евгений Петров, колега от ВВСТБГ. Здравейте, добро утро и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Сега, на всички не ясно, че битката за предстоящите избори и евровота и местните започна от така доста време, но пък големите партии, ето сега започнаха да правят големите си срещи. Вчера ГЕРБ, национална конференция, едната седмица, събота или неделя, там трябва да видя точно кога се пада, ще правят конгрес. Но искам да ви питам, защо им трябва на партиите сега, или поне както се дават заявките, да мерят вътрешно политическата ситуация точно през евровота? Знаем, там традиционно активността ни е ниска. На кого му трябва това всъщност? Добре, господин Джов. Нека не забравяме, че тази година ще има поне два вида избори. Евроизбори на 26 май и през есента местни избори, а е възможно при влошаване на ситуацията, политическата ситуация в страната или при някакъв катаклизъм да бъдат свикани и предсрочни парламентарни избори. Така че дори да имаме два пъти, два вота на хората, да им се наложи на два пъти да се разходят до изборните урни, това е достатъчен аргумент за политиците да започнат да опипват пулса на общественото мнение, да видят какви са проблемите в страната. Няма как рязко да се разграничат вътрешнополитическите от външнополитическите проблеми. Традиционно, по време на евроизборите, една голяма част от темите са вътрешнополитически, като в зависимост от умението и способностите на политиците се търси някаква европейска допирателна за тях. Така че това е напълно разбираемо. Само че повече настървение като че ли виждаме този път, господин Петров, преди евровод? Повече, и това е нормално, първо по тази причина, по която каза колегата Инджов, защото имаме два избори. Трябва да кажем, че това на практика е година на избори и те се прелеят, т.е. активността на политиците, и оттам нашите очаквания се прелеят от едните в другите, независимо че са с разлика от няколко месеца. Но имайте предвид, че това си има една своя традиция в България. Нали, отделно, че ние сме малко от южните народи, малко повече запалени в политиката. Имайте предвид и, че си носим традицията от 2014 година, когато ясно беше казано, че на евровота ще бъде показател за това дали да има предсрочни парламентарни избори или не. Тогава го каза Местан и тогава ГЕРБ спечели с 10-11% разлика пред БСП и се отиде на предсрочни избори заради позициите на ДПС тогава. Така че, освен това, те наистина са мерило. Не само, че се засягат и вътрешно политически проблеми, просто ситуацията в момента е такава, че заради ниската избирателна активност и двете големи партии, разбира се, изпускам и ДПС, ще гледат да мобилизират максимално своя електорат. А електората се мобилизира тогава, когато има усещане, че от този вод зависи нещо във вътрешно-политическата част на нещата. Разбирате ли? Да, сега нека не забравяме, че ниската избирателна активност облагодетелства партии, които имат много добра организация, много добра база и умеят да я мобилизират по време на изборите, така че ниската избирателна активност на този каквато се прогнозира особено за европейските избори, на този етап облагодетелства ГЕРБ и ДПС, но за да бъдат легитимни техните резултати в очите на общественото мнение, разбира се, всички политици ще призовават за висока избирателна активност. Нека не забравяме, ако гледаме календара, че 26 май се пада неделя, но тогава ще има дълъг уикенд, защото имаме преди 25 и 26 май денят на славянската писменост, 24 май. Три почивни дни. Много хора ще заминат, особено по провинцията, Гърция или на други места в чужбина. Ако времето е много хубаво, ще има излети, уикенди, гостувания и т.н. Така че още по-ниска би трябвало да бъде избирателната активност. А пък, когато спечелиш с много ниска избирателна активност, някакси
победата на Гарча и даваш аргументи на противниковата страна да се усъмни в нея. Още по-атрактивни нюанси в това, което ни предстои като избори. И двамата споменахте за ДПС. Вие през 2014, когато още Местан се фигурираше в тези редици, вие сега. Обаче сега от ДПС сигналите са, че не е много добре да има предсрочни избори. Това означава ли, че те малко ще понатиснат електората си, за да може да дръпнат останалите играчи в Евровод? Още повече не знам на тях колко им е важен този вод на ДПС. На тях по-скоро местните, като че ли? Не. Значи при избори милост няма в това отношение. ДПС ще гледат да си вземат колкото се може повече от това, което обикновено взимат някъде около 3 места от всичките 17 в Европарламента. Този тип избори са свързани, т.е. резултати от тези избори са свързани, разбира се, но ДПС не очаквам да... ДПС са третата партия, която винаги е готова за избори. Аз смятам, че не само ДПС и ГЕРБ, но и БСП са готови. Се готвят много силно за тези избори. Даже започват вече, те са като боксьорите с ГЕРБ, като боксьорите преди матча, нали, разменят си някакви реплики. Вчера слушах Румен Гечев. Той беше убеден, че те ще спечелят изборите, но тази ниска избирателна активност, която се очаква, и тези три дълги последователни почивни дни, до някъде облагодетелстват БСП. Защото по този социологическия разрез, профила на избирателя, ако вземете, по-малко хора от БСП, от, да речем, по-възрастните, от селата, по-бедните и така нататък, се очаква да пътуват за Гърция, отколкото... Даже аз се чудах дали няма да направят някой фокус, да речем, заради връщането, да определят всеки изборния ден, да речем, до 21 часа или нещо подобно, защото задръстванията са както не отиване, така и на връщане. Не, защо? Има и такъв вариант. Чак пък да има и туристически момент в изборите, защо не? Процедурите в изборите. Ами то обикновено до 20 часа, когато мога да го направят и до 21. Но от друга страна пък евроизборите никога не са били някакъв основен мобилизиращ фактор за БСП. Традиционно там избирателната активност е по-ниска. Така че аз не очаквам да сработи този фактор, за който говори господин Петров. Започнаха обаче и обещанията. Ако ГЕРБ остане на власт, магистрали, пътища и така. А тук защо пак се поставя това нещо, като никой нито ще им потърси сметка, нито отговорност, те си имат мандат да си управляват? Защо пак трябва да има чак така мобилизация, пък и в тази насока? Защото изборите са две в едно, но не в този смисъл, в който ги казваме, да речем, евроизбори и предсрочни парламентарни избори. Изборите са две в едно тази година. Това са два избора и от успеха на единия вид избори ще партията, която ги спечели, ще дигне малко нивото, както се казва, ще опери гребена малко повече и ще отиде на следващите избори с малко по-голямо самочувствие. И когато ГЕРБ, например, вчера, откривайки, аз нарочно го казвам, откривайки кампанията, не бъркам, откриването ще е доста по-късно, но фактически те откриха годината на избори, откриха по този начин. Те не случайно говориха за тези неща, защото фактически те гледат на изборите като на едно цяло едва ли не. А критиките на големия началник доста ги понахока, господин премиер. Ами, ние видяхме, че има един кмет на Стара Загора, който се беше заканил да съди гражданин за това, че го е нарекал смешник в социалните мрежи за 5000 лева. Знаем традиционно, че хората на публична длъжност трябва да носят по-високо ниво на публична критика, пък и думата смешник надали е толкова обидна. Той се отказа веднага след като Борисов затегна гайките на своите хора и каза, че ако не им светне червената лампичка, той ще им светне синята лампичка. Това показва един, ако не е авторитарен, то поне е патриархален стил на ръководство в партия ГЕРБ, и е ясно, че там промяна към демократизиране няма да има, но пък това е и силата на тази партия, по-централизирана, по-организирана, тук да припомним и ролята на Цветан Цветанов в изборния процес, а може би и по
мотивирана, защото в момента тя държи голям ресурс, голям властови ресурс на централно ниво, на местно ниво. Има най-много депутати в Европарламента и ако се сгромоляса в тази предизборна година, ще падне от много от високо. Да се преместим и малко по-наляво сега. В БСП процесите, които текат, там с Станишев е малко под въпрос как ще бъде позициониран. Имаме вече заявка, че хора подкрепили Истанбулската конвенция ще бъдат изтласкани назад. Той обаче е на важен пост в Европейския съюз. Все пак президент без... Ако го изместят, това може би ще отвори повече поле за действие на ГЕРБ. Ами, личното ми мнение е, че там няма кой знае колко голяма драма, защото това в последните дни стана някаква интрига след една позиция на един от най-младите им депутати Александър Симов, че може би не трябва да е в листите. След това обаче се чуха гласове, че няма как просто Станишев да не е в листите. И аз също мисля така. Въпросът обаче кой ще води листата е доста важен. И точно тук е тази връзка с Истанбулската конвенция, за която говорих, и с позициите на Станишев. Значи с водещата фигура на едни избори, винаги се цели да се даде някакъв знак. А за мен, моята прогноза лично, че Станишев ще бъде в листите и ще бъде на избираемо място, но примерно няма да бъде първи, защото позицията пък от друга страна на изпълнителното бюро и на самата Корнелия Нинова е против Истанбулската конвенция. Тоест, независимо от всичко, ще трябва да има хора, които да защитават линията и позицията на изпълнителното бюро и на Националния съвет. И ако това не е Станишев, но той въпреки всичко е председател на ПЕС, той може да бъде на избираемо място, но няма да бъде, да бъде водеща, ще бъде тази фигура, която защитава тези позиции на партията. Действително, изпадане на Станишев от листата би бил голям риск, който не знам дали Корнелия Нинова е готова да поеме, защото ако мнозинството от избирателите на БСП е против Истанбулската конвенция, все пак има и едно малцинство, което е за. То мисли по-модерно, по-проевропейски, така че БСП ще загуби избиратели, без според мен да може да спечели допълнително избиратели от периферията и от центъра. Но пък ако Станишев не води листата, при положение, че е лидер на партията на европейските социалисти, това би било звучен шамар за него като политик. Това би било знаков момент в политическата му кариера и един ясен сигнал от страна на БСП и ръководството и начало с Нинова, че това е една партия на традиционните, на консервативните ценности, дори бих казал с дясно-популистски уклон, партия, която е по-близо до програмата на Орбан, на десният популист Орбан в Унгария, отколкото до социалистическите партии в ПЕС. Сега най-голямата драма при патриотите ли ще бъде? Ами, на този етап проучванията показват, че те остават извън парламента. Тя драмата си тече там от няколко месеца. Въпросът е каква ще е развръзката? Развръзката може да бъде и доста неочаквана, защото видимо е разделението вече вътре в тъй наречената малка коалиция и аз прогнозирам, че специално за евровота ще бъдат направени едни други мини-коалиции. Като, например, хич не изключвам варианта една комбинация между НФСБ, Патриотите и ВМРО, например, която без Атака, която би могла да вкара един евродепутат. Да. 6% да вземе тази коалиция без Атака ми се струва малко сложно. 6% и отгоре. Да, и отгоре ще трябва. На финал един въпрос. Сега, изтребителите всички знаем какво се върти около тях, обаче те влязаха по някакъв начин и в кампанията. Защо сега точно през изтребителите чуха се и такива съждения? Се твърди, че едва ли не от избора на изтребител ще зависи политическото състояние в страната. Ами, може би се има в предвид, че
Съединените щати са силен фактор и във вътрешно-политическия живот на страната, и след като това правителство иска да купи техни изтребители, щатите ще ги подкрепят. Но пък от друга страна, ако бях на мястото на опозицията, аз бих припомнил едни думи на Бойко Борисов от 2017 година, прочетох ги в интернет днес сутринта. Първо да купим влакове, сигурни, екологично, чисти, да могат хората да се возят на европейски транспорт, и след това да мислим за изтребители. На мен ми се струва, че разговор за изтребителите си е чисто политически разговор. В един чисто политически разговор опозицията, която също вероятно е по-склонна да защити една позиция за F-16, но тя просто си говори политически, защото е длъжна да бъде опозиция, да бъде опозиция и в позициите, които изразява. И в този смисъл то не беше толкова за самолета, колкото за, да речем, процедурата. До това дали Народното събрание дала някакво решение, пък те излизат извън неговите рамки. Изобщо стана един политически разговор. Не трябва да забравяме нещо друго обаче, че ако ще говорим за резултати от избори вследствие на това, което се развива за изтребителите, не трябва да забравяме, че много нещата ще изяснат края на февруари, началото на март, защото още не е потвърдена датата, но края на февруари Борисов ще отиде на посещение в Вашингтон и ще се срещне с Тръмп, от което ще последват доста разрозни. Добре, много ви благодаря и на двамата за гостуването и този анализ, който направите за Европа сутрин. След малко новини.